всеки един човек, който е развил зависимост или със зависимост, е израснал в тъй нареченото дисфункционално семейство. Какво точно значи дисфункционално семейство и как можем да разберем дали сме израснали в такова? Основните маркери, по които можем да се ориентираме, са следните. Или в семейството е имало очевидна зависимост на някой от неговите членове, или е имало очевидна съзависимост. Може да е имало смърт в семейството, може да е имало болест, може един от родителите да е бил силно отсъстващ поради работа или някакви други причини. Развода също може да е една от причините семейството да е настъпила дисфункция. Така че това са някои от основните маркери, по които можем да се ориентираме. Има и по-трудно забележими, за които ще говорим по-натам.